Емил Будинов се надявам да видим и да чуем. По Вайбър ще направим връзка с помощник треньора на националния ни отбор по борба класически стил. От новините знаете злато за Семен Новиков, който всъщност носи първо злато за родната борба. Печели до 87 кг в класически стил. Здравейте! Надявам се, че се чуваме и виждаме добре. Честито! Благодаря ви, здравейте, добро утро на вас и на зрителите на Нова. Радвам се, че спечелих този медал. Беше дълго очакван, 24 години. Дълго време, точно така, от 24 години такъв успех не сме имали. Кажете, това плод и на късмет и на случайност ли е, на усилия ли, на лични качества ли, на вашия принос ли? И вярно ли е, че сте гледали всеки ден към таблото с медалите, като пише срещу България 0, сте го коментирали това, че трябва да се прекрати? Гледайте, един успех е... е плод на много труд. Първо, личните качества на семейни, на всички ги знаем. Това е едно момче дисциплинирано, живее само със спорта. За него не съществува друго в момента. Треньорите, той от скоро време има шанса да работи с един треньор от Русия, който изключително много му помогна. Но всичко е в неговите ръце винаги било. Той много вярваше, както и ние вярвахме, че той ще стане олимпийски шампион. Това е неговата победа. И също помощта, която ние получаваме, изключително голяма помощ получаваме от Гриша Ганчев и Дани Ганчев. Това са хората, които стоят зад гърба ни и винаги са готови да ни помогнат с каквото могат. Кажете ни за тези разговори, в които сте, казвате, че беше очаквано и го коментирахте. Всеки ден ли гледахте към таблото с класиране сега и на самата Олимпиада? Ами, честно казано, не сме гледали, но го мислихме. Това е за една държава като нас, която особено в борбата, щангите преди малко, нали, гледахме. Ние имаме традиции в тези спортове и вярвахме и се надявахме, че се получи това нещо от нали. Съжаляваме, че Кирил Милов не можа да вземе и той медал, но неговия шанс беше малко по-малък, тъй като той участваше в по-горна категория. Айкман Цаканян беше леко ощетен от съдите, които дадоха втора пасивност срещу него с зарбежаница. Момчетата бяха подготвени, а за Семен просто нямам думи. Нямам думи за Семен. Благодаря ви, че споделяте този момент и в това включване. Момента на радост и на успех, който постигаме.